правим легендата за тази скоро. Сега започваме. Да видим какво става. Стас. Но. Чайте си нещо. Не! Бай. Чакайте, че се бъркат. Мафака! Магите. Съжалявам, пуснал съм го от начало. Тук тя ще натисна. Не, брат ми. Какво направих? Съжалявам много, изтрих си сайта. Там като стигнахме, трябва да го правя от начало. Друг път, че го стигна там, съжалявам, че играем до там, като аз играя едно ниво, като аз играя. Съжалявам много, че така го провалих това. Леле, тя пак от начало правят всичко. Няма право от начало клип. Ще го мина това и ще дойде. Сега до тук сме, като аз съм стигнал до аз, като съм играл. Аз стигнал някъде до тук. Аз играя всеки ден почти тази игра. И съм минал до тук. Да ви покажа до какво стана до края, не? Почти до края. Аз съм това ниво. Вече мога пара стали. Ето видите ли? Сега се чути какво да правиме. Имаме си... Сега стана гадно. Съжалявам много. Нещо ще игра, че видим какво става тук. Сбъркал место. Да гасим. Така. Трети, какво е това? Палатка. Тя веднага отида в... Чай, само нещо да видя. Тук е много сбъркано накрая. Направо... И аз се обърквам понякога. Не! Какво става, бе? Бегите! Съм полудял! Не мога да лък, бе! Motherfucker! Тъпо нещо чудо! Гаус! Оф! Чайте се, не вирам сега. Чай се само така. Виждам го капана. Минало. Да, не! За малко! Еби си. Не! Как уби, бе? Не! Гаус! Another sacrifice. My God, it's dreaming to this. Бе, минджа. И мога правя така, когато има въже, да го дърпам. Опа. Не, тук не ми харесва. И вече мога пара те въглени. Те неща е така. Само с един камък. Така че стане почти до края. Не бе, върни ми го.
Трябва ми, бе. Тук имам. Кол! Абе, тук тя скочи ли, бе? Абе, а сега как ще се върна после? Съкровище, супер! Бе, това е бензин ли, бе? Тук че пали нещо, бе, ама... тук има такова да ви... Абе! Шут направиха. Значи вече имам такова. Така я разбирам. Да. Вече мога нещо да правя с тази пушка. Вече ми е нова! Разбираха. Добре. Тронките, тя... Не. Добре. Къде ще правя това? Не. Тук не. Това е готово. Бе. Чай се видим какво става тук. Хопа! То път не мога да скачаме, така я разбирам. Те кутийки са, така я разбирам. И те са бензини и нещо. Кажи, бе. Ой, бе, пуста тук. Да, това тя правя. Ап! Да, мадафука! Така. Мразя такива пистолети, защо? Опа! Стига с този лък, бе! Не вираме! Стой! Чай се тя реши какво да правя. Значи... Стой бе, ой! Бук в играта! Какво сега? Какво тя се прави? Бре, тук трудно е! Ганс, колко е гадно така. Сега забравих се какво да правя. Хоп. Бензин трябва, нали? Какво го дигна така, бе?
Тя гледа просто. Не може нещо да не го разбирам. Не, нещо го разбирам. Never! Се виж, това лъже, така ли? Нищо, мога това лъже, бе! Нищо, али? Ей, гади! Изкачих си времето! Какво правиш? Нищо. Как нищо? Има сафра. Сафраза ти не е студена. Ага. Надявам се свършил клипа, много съжалявам за това. Ще го направя другия път. Отново да ми нивото. Сега да го реша. Нищо не видим такова, е! Да! Yes! Златичко е мое зеленчичко, бе. Опа. Тук ме ще лежи, нали? Да. Хоп. Шупа. Много съжалявам и забавих времето, много съжалявам. О, да избавай! Мога да правя така. Тук малко топо. Дай така. Колко имаме? Имам 7 такива огнени. Добре. Тук имаме муна. Идеал Петров. Хоп. Какво става, бе? Съжалявам другия път, че го направя това. Много ми е харесал клипчето. Чао от мен.